К9. Супер премиум храна за кучета от Канада. Тази канадска марка е разработена, за да задоволява всички нужди от енергия и хранителни вещества на работещите кучета и всички, които се нуждаят от по-високи нива на енергия. Тези кучета се нуждаят от апетитна, високо смилаема и калорична храна. Съдържа над 55 хранителни съставки и витамини, годни за консумация и от хората. Месото е сертифицирано и за човешка консумация. Храната съдържа специални съставки, които подобряват мускулния тонус, повишават силата и издръжливостта. Съдържа специални добавки, които подпомагат обучението, усилват самочувствието, притъпяват стреса и по този начин кучетата се справят по-добре с възникналите ситуации. Усвояемостта на продукта е много висока, над 90%. К9 се произвежда с месо годно за консумация от хората. К9 развива по невероятен начин мускулатурата на кучето. Увеличава обема на мускулите и спомага за по-бързото им възстановяване след работа или спорт. Подходяща е за всички ловни породи, сетери, овчарски кучета от планински тип, за белгийски овчарки, немски овчарки, лабрадори, ретривъри, самоед, лайка, ротвайлер, доберман, питбул, стафоршир териери, нюфаундленди, ирландски вълкодав, всички хрътки, кане корсо, перо де пресе канарио, мастифи, бул мастифи, черни териери, всички териери, дог аржентино, кокер шпаньоли и други. К9 е разделена на средни и едри породи. К9 Growth е за подрастващи кученца от средните породи. К9 Large Breed Growth е за подрастващи кучета от едри породи. К9 Maintenance е за всекидневно хранене на средни породи. К9 Large Breed Maintenance е за едри породи за всекидневно хранене. К9 High Performance е за супер активни кучета. К9 Агнешко е за всекидневно хранене на всички породи. К9 Light за кучета, които се нуждаят от здравословно сваляне на килограми. С К9 повишаваме издръжливостта на кучето с 35% и увеличаваме силата с 18%. Най-важното е, че К9 възстановява кучето след интензивна работа или спорт и му дава възможност да спортува веднага на следващия ден. К9 Performance има завишени нива на витамини и микроелементи, за да задоволява нуждата на активното куче при екстремални тренировки. К9 е номер 1 храна за спортуващи, полицейски и работещи кучета в света. К9. Boys, but I love how you feel. Can you move the booty over here? Love the trunk, won't you let me stay?